За мене винаги словото и книгите са били нещо много важно и спътник в моя живот. Аз без книжки просто не мога да живея. От колко години сте отдадена на професията? Ами от 79-та година, септември месец, работя като библиотекар. Има ли някакъв нов смисъл в професията ви, библиотекар? Говорихме се с господин Масурски, че това не е толкова лесна професия, колкото хората си представят. Да, така е, защото първо да кажа, един библиотекар трябва да бъде много информиран. Трябва да мисли много бързо. Трябва да реагира много бързо. Защото хората, когато влизат в библиотеката, те идват с някаква задача. Търсят нещо. И ние като библиотекари, които ги посрещаме тук, трябва да можем да отговорим максимално добре на техните търсения, така да го наречем. Освен това, в днешно време пред нас е изправено едно огромно предизвикателство с мощното навлизане на технологиите. Защото те за нас са един страхотен помощник в нашата работа, облегчават я до голяма степен, но също така са един голям съперник. Защото е много по-лесно да потърсиш в интернет информацията, която ти трябва, по-малко усилия се изисква, отколкото да се заробиш в книгите. Но все пак първоисточника на информацията са книгите. И там много често информацията е по-точна, по-пълна. Освен това можеш да направиш сравнение, когато се съмняваш в някакви данни, факти от различните автори. Какви са наблюденията ви? Пандемията накара ли хората, спирайки се вкъщи, да четат повече? Виждам, тъй като доста ограничения бяха наложени, но виждам, че когато бяхме затворени, липсвахме на нашите читатели. И на млади, и на стари. Нали, обикновено в тези много трудни за всички ни времена идваха родителите да търсят книжки за децата си, за да могат, нали, да разнообразят ежедневието им. Това означава интерес. Да. Това много ни радва. Много ни радва, особено когато влизат млади хора, когато идват, нали, с по-специфични търсения, не само това, което им е зададено като тема или като книга от техните преподаватели, а когато те самите проявят интерес към автор, към книга, към нещо, примерно, което са гледали в интернет или по телевизията и предизвикало техния интерес. За съжаление, тъй като финансовите средства, нали, винаги опираме до тях, са доста ограничени. Не винаги успяваме да задоволим интереса им, но когато това стане, ние също се радваме и сме щастливи, защото следващия път, нали, ще дойде детето и ще можеш, или възрастният читател, и ще можеш да го зарадваш с ново заглавие. А има ли някакъв такъв модерен поток на интерес към книгата? Някакви книги, които да са по-търсени от останалите? Да, има, разбира се. Виждате колко е многохватна информацията. Хората днес са информирани и те искат да четат новите автори, за тези, за които са слушали по радио, по телевизия, прочели са в интернет. При децата е същото. И ние се радваме, нали ви казвам, участваме в проекти, които са основно на Министерството на културата, за подпомагане на библиотеките в обновяването на техните фондове, и се радваме, когато можем да им предложим нови книжки, интересни книжки, които да предизвикат интереса към четенето, както за децата, така и за нашите читатели тук в заемната, които също си имат техните специфични интереси. Има бъдеще за професията? Аз мисля, че да.
Ние библиотекарите сме отворени към знанието, отворени сме към новите технологии, винаги сме готови да се учим, защото колкото и закостеняла да изглежда професията в очите на по-голямата част от обществото ни, ние сме просто на първа линия на знанието, заедно с учителите. Приемате ли, че сте възрожденци? Да, може би. До някъде. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.